Всеки ден трябва да си крие фейса, всеки ден ме гледат лошо в рейса. Всяка сутрин чуквам по две яйца, легне ми се на умче, отново сме деца. Трябва да си крие фейса. Добър ден! Името ми е Йон Марс. Здравейте, Йон Марс зависима. Да, аз качвах едни клипове в предния ми канал в YouTube, в който вече нямам достъп. Защото съм си сменила паролите по време на някакъв бендър и просто не помня какви са. Нито за Фейсбука, нито мога да си направя нов. И е супер смешно, като имаш проблеми с паметта, защото това са някакво 10 години спомени, правят клипове и чатове и така нататък, до които аз никога повече няма да имам достъп, което от една страна е хубаво, защото сега ще дропна бомбата. Една секунда. Този канал беше популярен. Няколко човека са ми казвали, че защото се разпознават в тъпотиите, които съм говорила, но повечето са били там, защото хората обичаме да гледаме сеир. И това беше буквално дневник на Diary of a Drug Fiend. Смисъл, аз бях книгата на Кроули. Това е буквално документация на активната ми употреба на наркотици и честно казано, много е чаровно, като ги гледам. В смисъл, виждам се как пораствам, въпреки че пораствам в отвратителна среда. И живота ми беше филм. Проблема е, че този филм беше Trainspotting. Или Love 2015. Смисъл, трябва да си пусна музика, не мога. Отидох в комуна. Спрях, последните 2 години бях на хероин и стимуланти, кетамини, бензодиазепини, бях физически пристрастена към прегабалин до степен, до която получава гърчове, като не си го взема. Добре, сами пречи това. И, се стигна до работа в секс индустрията, което не е нещо лошо и срамно. И ако не беше опасно за трезвеността ми, най-вероятно още щях да го работя. Открих части от себе си в това. За пръв път се почувствах като жена. Аз даже в предния канал има клипове, в които обяснявам, че имам огромен проблем с това. В смисъл, този път с наркотиците наистина ме научи на много неща. Бях във връзка с човек, който ме пребиваше, научих кога има сигнал, че трябва да се махам от някъде, защото нямах никакъв инстинкт за самосъхранение. Но това, което накрая стана преди да вляза в комуната, беше, че тогавашната ми приятелка почина от свръхдоза. Фанзис. И всъщност всеки път го чувствам като грях да го кажа, но ако тя не беше умряла, аз до сега щях да съм умряла аз, независимо дали тя е жива или не. В смисъл, ако не беше предозирала, аз щях да съм умряла в момента, защото аз щях някой да ме заколи най-вероятно. Клиент или дилър, аз всеки ден бях в една от най-опасните махали в България. Ходех при някакви непознати мъже в домовете им, смисъл беше много тежко. И най-смешното е, че прех по 10 000 лева на месец, живеех като беден човек. По къщите на хората, те всичките клипове са в къщата на Марио и Нейл и така нататък. Приятелката ми умря. И тъй като аз наистина нямам инстинкт за самосъхранение, смисъл нямам проблем да съм бездомна, да се изхранвам от проституция, да не ям по 2 седмици, да ме бият, да се режа. Това въобще не ми е никакъв проблем. Не мога да разпознавам опасност. Нямам мисъл за собствения си живот. И това, че тя умря. Преди нея ми умряха много други приятели. Джия, Стоян, Валю.
и така нататък, Ели. Но тя беше в комуна и аз бях на метадон извън комуната. Нали, в комуна метадон не мога. Октомври 2023 и направих опит за самоубийство с хероин за 300 лева. Това са, не знам, 3 грама наведнъж в спринцовка. Обаче нямах лимонтозол и вместо с лимонтозол разтворих с витамин С. И то не се разтвори. В смисъл, с някои марки витамин С може, защото имат вътре в хапчето лимонна киселина, но това, което имах, явно е нямало. И това не го пише никъде на опаковката. И аз смисъл, аз съм била сигурно на 10-ти ден не спала въобще. Много ме без смисъл. Имам 300 лева за хероин, нямам 40 стотинки за лимонтозол. Както и да е. Бях в един хотел, предния ден се бях видяла с много близък приятел, свалях с едно момче, имах пари. Смисъл, бях на метадон вече, което значи, че не трябваше да работя всеки ден, за да съм жива. Нали, нещата бяха тръгнали да се оправят и не успях да се самоубия. Не знам, дори не знам защо съм искала, просто съм се чувствала се едно, бях изгубила всичко, имах 2 приятели от 200, цяла София ме познаваше и ме заеба, защото аз вече бях куко, смисъл, аз бях много зле, аз изпадах в психози и за първ път през живота си започнах да вредя на другите хора с тях. Написах едни 10 Word страници на една приятелка, защото стана гадже с мъж, с който съм била влюбена на 18 преди 6 години. И това ми беше един от най-близките хора и буквално казах, няма комуникирам с теб, докато не скъсте, което за мен е много странно. Аз не правя такива неща. Правих опити за самоубийство всеки месец. При мен е повече самонараняване. Но беше започнало да е на другите. На един концерт скочих да се бия. В смисъл, това при мен вече значи, че I'm losing it. Сбих се с майка ми. И трябва да си по вода, брат. Една глупава история. С едни бойни натури. Всичко обаче на запис. Изказателка. На старта е Яя Роянов. С още претенции към патвенци. Тия неприятни момчета. Почваме. Тя умря. И тя беше в комуна, аз направих опит за самоубийство, не успях да се самоубия. На другия ден бях без пари на улицата и просто и писах в Инстаграм. Не знам защо си дали телефон в комуната, смисъл. Big no. Да, писах и в Инстаграм, че вече нямам за какво да живея и искам тя да излезе от комуната, за да живеем заедно и да не друсаме и аз да съм на метадон, тя да е чиста. И аз тогава си мислех, че метадона не е наркотик, нали? Обещах, че ще ходя на психиатър, ще ходя на терапия, ще правим, защото ние сме живели заедно и сме проституирали заедно и правихме по 1000 лева на ден и буквално не знаехме какво ги правим. И всъщност, ако бяхме нормални хора, които не са наркомани, щяхме да имаме перфектния живот. В смисъл, щяхме да правим изкуство, да отворим галерия, ако искаме. Тя ще си колекционира антики, аз щях да правя колажи и щяхме да си отворим смисъл, имаше 1000 възможности. Двете бяхме в момент, в който аз бях готова да приключвам вече. Тя не е била. Но аз си мислех, че беше, защото тя прекара в тази комуна почти 2 години, човек. Тя влезе, излезе, пак влезе и така нататък. И тя го е видяла това и след няколко дни ми пише, виж какво, аз излизам, идвам да живея при тебе. Аз живеех с един клиент, който ми стана гадже в последствие. Обате. Изглеждам както изглеждах на 16, много е смешно. Буквално физически съм регресирала на възрастта, на която почнах да друсам. Тя излезе, дойде. Много е забавно да имаш 2 гаджета в една къща. Не знам тия хора как са ме търпяли. Защото аз мисля, че лъжех него, че тя ми е бивша и лъжех нея, че той ми е само клиент. И на първия ден сме си взели ривотрил. Оттам нищо не помня. И после дилъра ми разказа, че първо аз съм отишла за хероинно махалата и след няколко часа тя отишла за хероинно махалата. Което не мога да повярвам, защото тя беше транс и
аз никога не бих я пуснала до махалата сама, което значи, че съм била мега wasted. Аз наистина нищо не помня. От първото хапче ривотрил, просто след това не. Блекаут. И на втория ден тя умряла. Намерили сме я студена на дивана с принцовката в ръката. Ние сме били в другата стая. Тя е отишла за хероин без да каже на никой. Докато сме се занимали с нещо си, с момчето. И се е върнала, влязла е в стаята при нас. Казала ми е, не взех хероина фентанил, защото нямаше. Аз или не съм чула, или не съм реагирала. Това ми го разказа момчето. После той не беше на ривотрил. И след половин час сме я намерили умряла. Стоях там ченгета 6 часа. Аз изпаднах в някакъв делир. Тогава паметта ми се върна от момента, в който тя умря, защото ти в такава ситуация изтразняваш, брат. Смисъл, мозъка иска да се съхрани. Това ми активира PTSD-то на копеле. И си спомням как тръгвам да се бия с ченге, защото и говори в мъжки род. И не я нарича с нейното име, въпреки че им казах 20 пъти да го правят. Помня как всъщност това, което ме накара да вляза да се лекувам, беше като дойде майка и не знам как съм извъннала и какво съм ми казала, но тя дойде. И казах, иска ми се аз да бях умряла. И тя ми каза, да, и на мене ми се иска ти да беше умряла. В смисъл, това не е чия майка да те гледа в очите и да ти каже, практически иска ми се ти да беше умряла без това детето ми, защото ти я уби. И примерно един месец по-късно с майка ми почнахме да питахме в метадоновата програма за комуни. Те ми викаха, никъде няма те вземат, бе, Коледа е, нали, за да им остана като клиент. Искаха в Суходол да ме пращат. Бал си майката и накрая намерихме, нали. Всъщност, собственика на комуната звънна на майка ми да му направи интериорен дизайн и помежду другото е споменала, аз имам комуна и майка ми, аз па имам дъщеря. Прекарах там 10 месеца. Всеки ден терапия, групова и индивидуална, с Cognitive Behavioral терапевт. Получих си официални borderline, тревожност, тежка депресия, PTSD и паническо разстройство. Ми диагностицираха. Също развих, затова съм качила буквално 50 кила, смисъл бъки да си. Гледайте си, брат. Какво е това, бе, брат? Качих 50 кила, защото от метадоновите кризи тялото ми е изпаднало в шок, защото е забравило как да функционира без опияти. И съм получила проблем с щитовидната жлеза, хормонален, от който качих 50 кг за 5 месеца, примерно. Това беше страхотно и ме водиха на 6 различни вида лекари, защото имах някакви симптоми като сърцетупове, тремор имах, не можех да спя, по някаква причина всеки ден ревях точно в 2 след обяд. В смисъл, някакви много странни и всъщност докато стигнем, защото си бях на лекарства за психиатричните проблеми. В смисъл не беше това, беше нещо друго. Аз си познавам психиатричните симптоматики и това бяха нови работи. И един невролог, отивам на невролог, брат, за тремора. И той ми вика, и аз кажи датата на раждане. И аз му я казвам. И той отваря astro.com на компютъра в лекарския кабинет и ми гледа на тази карта и вика, не бе, шо, нищо няма, добре си, ти не би трябвало да имаш неврологични проблеми, нямаш нищо в дела. И аз така, майка, това и аз го мога смисъл. Както и да е, всъщност човека беше той, който ме насочи към ендокринолог и сега трябва да пия хормони до края на живота си. Basically съм на конска доза. Също съм на най-тежкия възможен антидепресант. Бях на 2 вида антипсихотици, защото в комуната ги беше страх. Започнах да правя агресивни изблици, да се бия с хората, да ги замерям с неща, да се режа и да слизам на група пред 30 човека с течаща кръв. В смисъл, търсех надрусване в импулсивните... в сеир. Търсех надрусване в сеира. Търсех адреналин. Защото ти си като